Абе, много сте грозни, бе! Обаче грозни патенца, какво става от грозното патенце? Красив? Лебед? Знаете ли? Да, защото вие сте в детска градина грозното патенце. Сега искам да аплодираме вашите учители и вашата приятелка Росето. Аплодисменти за тези, които се грижат за вас. Браво, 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 сладурчета. Добре, и сега започваме с една песен за Коледа. Искате ли? Да! Защото знаете, че празнуваме днес предстоящите коледни празници. После ще дойде и дядо Коледа. Ти днеска ли? Не, на 21. На 21, като наближи Коледа. Айде, приказка чудна. Я се изправете и да си танцуваме. Айде пак напляскваме ръчичките. Приказка чудна те носи, грее небето над нас. Имаш безбройни въпроси, отговор търсиш от нас. Колко е хубаво, колко е весело, Коледа пак ни събра. На приказна коледна въртележка, качи се, не бой се, ела. Колко е хубаво, колко е весело, Коледа пак ни събра. На приказна коледна въртележка, качи се, не бой се, ела. Коледа пак ни събра. На приказна коледна въртележка, качи се, не бой се, ела. Добре. Сладурчета, страх ли вие да се качите на коледната въртележка? Няма да паднете, нали? Ще се държим много здраво. И сега, искате ли да отидем в страна Коледария? Да! Били ли сте там? Не! Сега отиваме в страна Коледария, обаче вие трябва да ми бъдете вълшебно огледало. Каквото правя аз, това правите и вие и се отзоваваме в страна Коледария, нали така? Всички ръце напред! Нали сте ми огледало, каквото правя аз, правите и вие. И обратно да им се завърти сега. И така! Аз не съм така! Всичко е толкова честно и просто, чудно защо и кога. Толкова сложен и пълен с въпроси, порасналите правят света. Всичко е точно на своето място, рибите си летят. Тревата се смее, флотвите бясно, бързо флоти вървят. Я покажете флотите как вървят флотвите. Точно така. А някои обратно виждат нещата, мислят, че на шега. Правиме точно такава играта и разбъркват света. Всичко е точно на своето място, рибите си летят. Тревата се смее, флотвите бясно, бързо флоти. Флотите си вървят и даже летят. Пляскайте си, браво! Страхотно вълшебно огледало ми бяхте. Добре, седнете сега спокойно, моля. Има ли сред вас момче, мини господин, както аз ги наричам, който иска да бъде артист? Един по-голям, ела при мен. Как се казваш? Веско. Веско, ти вярваш ли, че освен актрисата Илияна Балийска, която можете да гледате по телевизията, в телевизионното шоу Мини-мис и Мини-мистър, малки големи таланти. А днес, докато си казвате песните и стихчетата на дядо Коледа, аз ще ви давам листчета номинации за участие в 18-тия национален телевизионен конкурс Мини-мис и Мини-мистър Пролет в Двореца на децата. Сега, вярваш ли, че освен актрисата Илияна Балийска, аз съм и магиосницата Илабала? Не. Стига! Повярвай, нали сме в страна Коледария? На Коледа стават чудеса и аз мога да бъда магиосница, нали? Да. А ти от момченце можеш да станеш кученце, искаш ли? Да. После пак ще направим на такова хубаво момченце, само за малко ще станеш кученце.
Айде, тичай в магийник. Ето тук тичай. Той Чичко ще ти покаже къде да отидеш. А вие, сладури, пригответе ръцете за магическите жестове и повтаряйте след мен магическите думи, за да може от момченце да стане кученце. Всички ръце напред. Повтаряй след мен. Ила! Не, те са други думи. Ила! Бала! Чунга! Чанга! Затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Отвори очи и моето куче Джими посрещни. Ела, Джими. Ето го моето куче Джими. Виждате ли го? Ма той много... Обаче, чуждо куче не се пипа, защото гледай сега. Ако съм чужда и го пипна, той може да ми захапе пръста. Я да видя как. Ау! Видяхте ли? Чуждо куче не се пипа. Я, Джими, покажи сега как съм те дресирала. На 4 крака, долу. На 4 крака всичко разбира. Джими, вдигни предна дясна лапа. Само дясната, лявата я свали долу. Всичко разбира. Изправи се, Джими. Дай на стопанката. Изправи се, прав. Дай на стопанката лапичка. Браво. Искате ли да ви науча на кучешки език? Когато Джими иска да ми каже да, той казва джав. Когато иска да ми каже не, Джими казва джав-джав. Сега ще го питаме нещо. Джими, на тия сладури искаш ли да изпеем една кучешка песен? Не. Той преговори и на човешки. Но нещо не сте му симпатични. Обаче на мен сте ми симпатични, затова сега ще изпеем една кучешка песен, а Джими ще ви научи как да джавкате. А вие, когато ви дам... Слушайте ме. Когато ви дам знак с ръка, изджавквате 3 пъти. Така. Джав, джав, джав. Можете ли да броите до 3? Добре, само 3 пъти. Като кажа така, спирате. Джими, почваме да джавкаме сега. Да те чуя. Още бачи. Като ядосано куче. Моя Джими цял ден джавка. Джав, джав, джав. Кацне ли наблизо чавка. Джав, джав, джав. Самолет ли прелети. Джав, джав, джав. Дойдеш ли на гости ти. Джав, джав, джав. Джав, побръмбари мушица. Вие сте. И бяга от пчелица. Джав изгрели луната, джав да гони тъмнината. Браво, сладури! Джими, в твоята муцунка има скрита струнка. Спри за миг да си починеш. Я му хвърлите кокълчета, че не е яло 3 дни. Лапай кокълчета. Че от глад ще ми загинеш. После джавка и колко щеш. Последен път всички! Джав! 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 Джими, успяха ли да те наджавкат мини сладурите? Джав ако е да и джав ако е не, нали сме в роля? Да ли искаш да кажеш? Значи джав, така ли? Я да чуем. Джав! Джав! Пляскайте си, браво, наджавкайте Джими. Тичай в магийника сега, за да си станеш пак хубавото момченце. Затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Отвори очи, сладури, и своето приятелче в миг посрещни. Я да го видим. Бързо тички при мен. Тички, ето го първия мини артист. Браво на теб, чудесен си. Справи се прекрасно. Сега ще завъртим приказната въртележка, да видим на коя любима приказка ще попаднем. Въртим я. Стоп! Как можах да спра на тая ледена приказка? Сега изведнъж ни стана много студено, разтракаха ни се зъбите. Стоп, бързо да я разказваме. Трябва ми едно момиченце, което много иска да бъде актриса. Аз. Момиченце. Ти момиченце ли си? Не си ли? Добре. А кое момиченце иска да бъде? Коте. Имаме роля на зайче. Кой иска да е зайчето? Коте. Ама зайче имаме. Ела на зайчето да играеш. Как се казваш? Ади, бързо. Тичкай там сега. Сега да видим магическите думи и жестове и да видим дали... Можеш и коте, ама тая приказка е с зайче и лисица. Я всички да се напред. Ила! Бала! Чакай бе, не беше така. Ила! Бала! Как беше чунга? Чунга! Как беше чанга? Чанга! Затвори очи и брой до 3! 1, 2,
Отвори очи и зайче байче пострашни. Я дай къщичката на зайчето. Зайче байче си построи къщичка от дърво и си заживя, напред я дай. Спокойно в нея, заповядай зайче, заживявай си в къщичката. Аз искам да съм смеча. Добре, кой каза, че иска да е смеч? Той. Добре, ролята е за теб. Чакай сега, ще разпределим ролите след малко. Заживя си зайчето в къщичката, обаче в това време и Лиса си беше направила къща, ама нейната се разтопи. И сега Лиса няма къде да живее. Кой ще играе лисица? Аз. Не, момиче. Кое момиченце иска? Искаш ли да си Лиса? Аз? Ти ли искаш да си Лиса? Ела, ще бъде Лисан. Ти вече игра. Нека всички деца да поиграят. Това е Лисан. Айде магическите думи и жестове. Ръце. Ила. Бала. Чунга. Чанга. Затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Какво нямаме сега? Бързо тичкай там. Тичкай там. Някой не си затвори очите. Затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Отвори очи и Лисан в миг посрещни. Ето го. Ето го Лисан. Виждаш ли? Така. Ето го Лисанчо. Така. Тук. Я за малко ми подръж микрофончето, че е много мъничък Лисанчо и тук трябва да стегнем малко маската. Добре. Така, дай, благодаря ти за микрофончето. Седни си сега, зайче, седни си в къщичката. Седни си в къщичката. А ние идваме с Лисан. И Лисан вика: дечица, така съм уморен, краката не ме държат. Виждате ли някъде къщичка? Да! Къде? Я чакай да почукаме. Има ли някой? Ади ли е вътре? Зайчето Ади е вътре. Зайче Ади, моля те, пусни ми само едното кръченце в твоето дворченце. Може ли? Да. Едно кръченце в дворченце. Айде и другите трички жъц. Ади, зайче Ади, моля те, пусни ми само едното кръченце в твоето стайченце. Може ли? Ето, влизаме. Зайче Ади, може ли едно дупенце на твоето столенце? Да. Айде бързо, направи ме стенце. Направи ме стенце малко. Още малко. Дай още малко. Още малко, моля. Още малко. Осем Лиса я изгони. Така. Разположи се Лисан. И зайче Ади отиде в гората да си плаче, защото Лисан го изгони от къщичката. Така си скрие тук устичката, че тя па се усмихва. Така си стоиш тук, а ние в това време изпяваме една нагла лиса песничка. Айде сега, тя така си танцува и си се радва. Аз съм горския хубавец, аз Лисана хубавец. С хитрост и лъжа живея, в зайовия дом си пея. Тра-ла-ла-ла, обърни се към децата. Тра-ла-ла-ла. Пролет, есен, лято, зима, къщичка Лисан си има. Нищо, че съм тук си с мама, той не е беда голяма. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Нищо, че съм тук си с мама, той не е беда голяма. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Ое, обаче зайчето си върви из гората и горчиво плаче. Кой го срещна? Вълка. Не. Мечо. Преди това. Вика. Кучето пак. Бързо куче. Тичи в магийника. Бързо куче, ти си кучето. Затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Отвори очи. И кучо посрещни. Ела, куче. Ела да видим сега защо плаче това горкото зайче. Зайче, ела. Ела, зайче, при мен. Ела, не бой се. Нали знаеш, че това е твоето приятелче? Не бой се. Добре, ето ги двамата. Я застанете да ви снима така Росето. Я застанете така да ви снима Росето. Така тримата застанете. Я виж какви са хубави. Я се обърнете натам. Я да ви снима Росето всички.
Махайте с ръчички, махайте с ръчички. Ето ги, главните герои в приказката. Лисо, седни си тук, Лисане. Седни си. Опа! Какво ще кажем сега на зайчето? Защо плаче? Питай го. Защо плачеш? Защото искаш мама. Защото те изгони от къщичката Лисан, нали така? Ти ще помогнеш ли? Да. Я да видим сега. Какво ще кажеш на Лисан? Марш от къщичката на Зайо. Ма как ще е на Зайо? Деца, кажете му, че къщичката си е на Лиса. На Лиса ли е? Не е на Лиса. Къщичката, виж, мъничкото знае. Къщичката си е на Зайо. Добре. А сега, лай с всичка сила да изплашиш Лиса. Страх ли те? Страх ли те от кучето? Страх ли те от кучето? Да. Страх ли те от кучето? Не те е страх, защото имаш един голям кокъл. Отвори устата да лаеш. Не, сложихме в устата кокъл. Може ли да лае, когато кокъл му е в устата? Не. Куче с кокъл в уста не лае. Отивай да си ядеш кокълчето. Ето тук си застани и си яш кокълчето. А зайчето върви из гората и горчиво плаче. Ама вие няма да плачете, защото накрая всичко ще се оправи. Нали, имаме тук един юнак Петлю, нали? Добре. Айде, зайче, върви из гората. Вие сте гората. Вие сте дърветата и клоните. Ела, зайче, насам. Галете зайчето, а то ще си пее тъжната песен. Върви, зайче, в гората. Галете го, зайчето, да не плаче. А кой ще изгони Лисана, проклетата хитрана? Гали го, челец? Кучето лае, Лиса не хае. Ах, колко е тъжно в гората. Кучето лае, Лиса не хае. Ах, колко е тъжно в гората, без храбър и верен приятел. Добре, иди сега в къщичката. Вие сега се гледате тук в огледалото. Така, седни си в къщичката. Ела бързо за Мечо. Бързо. Ела, искаш ли да играеш, Мечо? Да. Ма я покажи юнашки мускули имаш ли. Я да видим. Джейсън Стейтъм на грозното патенце. Тичай в магийника веднага. Ма тя лисицата не прави така, тя само лигаво говори. Затвори очи и брой до 3 сладори. Отвори очи и Мецан посрещни. Айде, Мецане. Ела тук, зайче. Дай ръчичка. Ма всички сте артисти, бе, как така изпълнявате ролите чудесно. Така, я застани, Мечо, да те снимат сега до зайчето. Е така се обърни, напред се обърни. Зайче, е така към росето. Зайче, е така към росето се обърне. Я да видим сега тия дечица. Браво! Така, ще питаме ли зайчето какво се е случило? Я да чуя. Що плачеш? Кажи защо плачеш. Защо плачеш? Какво вика? Че не плаче. Не плаче. Ама зайчето... Ади не плаче, обаче зайчето плаче, разбираш ли? Зайчето плаче, защото Лиса го изгони от къщичката. Я ела, зайче, насам сега ти. Ти, Мечо, сега ще изплашиш ли Лиса? Виж какъв си голям. Я да те чуем как ръмжиш. С дебелия глас кажи марш, Лисо. Страхотен артист. Лисо, ще излезеш ли от къщичката? Ма как ще излизам от къщичката, когато най-добрият ми приятел е лъва, царя на гората? Лисан не се бои от никого. Я му дай му едно бурканче с мед. Я вземи едно бурканче с мед. Отиди да си го ядеш. Няма ли най-накрая един юнак Петлю да дойде, да изгони? Ела. Аз искам само с Мечо. Добре, с Мечо, отивай. Айде, затвори очи, сладори. Той не остана публика, всички артисти. Добре, затвори очи и брой до 3. 1, 2, 3. Отвори очи и юнак Петлю посрещни. Ето го юнак Петлю. Ето го юнак Петлю. Чакай сега, виждаш ли? Виждаш ли? Добре. Ето го юнак Петлю. Зайче, чакай сега, ела ти тук. Юнак Петлю е дошъл да гони Лисан. Да гони Лисан. Я кукуригайте всички заедно. Кукуриго! Кукуриго! Айде сега една юнашка песен. Една юнашка песен.
Марш, Лисо, Лисане, марш. Чакай, аз ще ти помагам да не го ударим. Ето го по къщата. Ще прогоня святаган, от стомана изковам, всеки гост не канен днес, този слънчев китен лес. Лисане, чули ятаган, от стомана изковам. Ей, сега ще засвисти, бързо вън тук ти. Бягай, Лисане, бягай, бягай, гони го, гони го, гони го, гони го. Гони го, гони го, гони го. Марш, Лисане, марш! Браво, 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 браво. Дай меч, браво. Браво, зайче, бързо сядай си в къщичката. Бързо, зайче, бързо, байче, бързо, зайче, байче. Аплодисменти за артистите! Успяхме да изгоним проклетия Лисан. Ама страхотно си изиграхте ролите. Поздравления за всички, които бяха герои на приказки. Дай, зайчето. Останете с мен, защото ще изпеем. Сега ще изпеем една песен, която е за всички, които имат истински приятели. Вие имате ли си истински приятели в детската градина? Добре, изправете се, ще пеем една весела песен. Иди си там до столчето. Иди си, четенце, до столчето. Браво, страхотно изигра ролята Ади. Айде сега, започваме песента за дружната песничка. За това, че имаме ли приятели, всичко се постига. Напляскваме пак непослушните ръчички. Горе бе! Дружни ли сме всички, смели и добри, злото знай ще победим. Дружни ли сме всички, смели и добри, злото знай ще победим. Радостни ще пеем, ще се веселим, злото знай ще победим. Радостни ще пеем, ще се веселим, злото знай ще победим. Айде, танци, танци! Радостни ще пеем, ще се веселим, злото знай ще победим. Радостни ще пеем, ще се веселим, злото знай ще победим. Браво, Тодори! И веднага искам да направя един подарък на Росето. Това са дискове с песни от шоуто Мини-мис и Мини-мистър. Другото е сладурите на Зодиака, Роси. За всяка зодия има песен. Когато си имате рождени дни, тук ще се поздравявате с зодията, която празнувате. И веднага една песен от албума Мини-мис и Мини-мистър. Песента се казва "Детето в себе си пази". Поздрав за колектива, за екипа на детска градина Грозното патенце. С пожелание да пазите децата в себе си, ама то няма и как друго яче да бъде, защото сте благословени, че сте сред деца. Айде, танци-манци пак! Давай! И вие, Робче, давай, ако искаш да си потанцуваме. Станете горе. Детството оставя следи за цял живот. Детството е извор, то е светлина. Болно и щастливо ли беше твоето, кажи. Детството оставя следи за цял живот. Детството е извор, то е светлина. Тъжно и самотно ли беше твоето, кажи. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай в детето в теб. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай в детето в теб. Към детството се връщаме да ни утеши, в него пак намираме радост и мечти. Лошото и мрачното в миг го забравете. Към детството се връщаме да ни утеши, в него пак намираме радост и мечти. Ама тия ръчички още не слушат, я ти напляскай високо горе. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай в детето в теб. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай в детето в теб. Внимание! Свирим на китари!
Браво! На барабани. Давай! На акордеон. На цигулка. Супер! И пак. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай детето в теб. Детето в себе си пази, добър и честен ти до край бъди. С злоба и омраза не се наказвай, вярвай детето в теб. Детето в себе си пази. Браво, Сълдър! И веднага песента "Поклон, учителко любима", искам да я научите и с нея да поздравява, имаш хубава падалка, да. И с тази песен "Поклон, учителко любима" да поздравявате своите любими учителки в детската градина.